нация. Мирно! Ученици, равнис! Ученици, мирно! За посрещане знамето на начално училище Христо Ботев. Ура! Ура! Свободно! Слушайте, чудни звънчета звънят. Първи учебен се казва деня. И отново е първият учебен ден. Празнува цяла България. Тези, които за пръв път ще влязат в училище, и онези, които за пореден път ще прекрачат школския праг, но пораснали с едно лято, купнеещи да видят старите си приятели, да седнат на чиновете, опазили тайните им, да вдишат въздуха на класната стая, натежал от задачи, разкази, дати, от смях и удори. Огромно е вълнението на родителите, тъй като тази дата изпълни неповторими трепети, връща ги към най-безгрижните и щастливи дни от живота им. Спомня мечтите, идеалите на детството, а в детето до себе си те влагат надеждите за прекрасното му бъдеще. Пред колоните от ученици стоят сега и учителите, притихнали, умилени, изпълнени с мисълта за голяма отговорност на благородното си дело. За тях са огромните пастроцветни букети, слънчевите усмивки, протегнатите ръце, отворените за обич души. В преподавателите са вперени очите ни, надежда ни поведат по тайнствените пътеки на различните науки, да отворят вратите на красивата страна, наречена учение. И пак е първият учебен ден, празнуват стари и млади, народът е казал: С наука към сполука! От край време българинът е държал челядта да се образова. Давал е мило и драго за просвета, осъзнавайки силата на знанието. И до ден днешен майки да спазват традицията, да плиснат вода пред детето си, което тръгва към училище, с благословията на Сука. И тръгва младостта на България към училище, пременени, усмихнати, големите и малки ученици. За тях са песните, танците, подаръците, изненадите. Като добри орисници всички им пожелават здраве, сили, постоянство, амбиция, успехи в овладяването на знанията.
Радостта е по-голяма, когато има с кого да я споделиш. Гости на нашето тържество са господин Мирослав Михайлов, заместник областен управител област Плевен. Господин Геннадий Динков, експерт отдел образование, ресор общообразователни училища. Доцент Теодора Вълова, заместник директор на Педагогически колеж Плевен. Доцент доктор Пенка Марчева и главен асистент Майя Иванова, преподаватели в Педагогически колеж Плевен. Господин Йордан Дундаков, началник сектор КАТ, Пътна полиция Плевен. Господин Детелин Далакиев, световен шампион по бокс. Господин Владимир Гатев, управител на туроператорска фирма Sunrise Travel Плевен. Представители на медиите, бивши преподаватели и възпитаници на училището, родители. За откриване на учебната 2013-2014 година ще ни поздрави директорът на училището, господин Горанов. Скъпи ученици, учители, родители и гости! За мен е голяма чест да се обърна днес към вас, за да ви поздравя с първият учебен ден. Първият учебен ден е празник, който влиза във всеки дом, чрез трепетното очакване на първият звънец, чрез вълненията и грижите по децата или чрез носталгията по спомените. Тази есен вратите на начално училище Христо Ботев се отварят празнично, за да посрещнат малки и големи ученици в обновени класни стаи, оборудвани със съвременни технически средства, мултимедии, озеленен училищен двор с нова ограда, библиотека с нови 20 компютъра. Скъпи ученици, днес вие прекрачвате прага на училището и поемате по дългият път на знанието и науката. Всяка учебна година е трудна, но именно преодоляването на препятствията прави постиженията по-скъпи. Сигурен съм, че в училище вие ще откриете и развиете своите таланти и ще намерите нови приятели. Пазете традициите на нашето училище, умножавайте успехите му, почитайте всеотдайността на своите преподаватели. Растете здрави, умни и дръзновени. Този ден ще бъде незабравим за нашите мили първокласници. Днес вие, първокласници, сте най-важните участници в тържественото откриване на тази нова учебна година. Добре дошли в начално училище Христо Ботев. Очакват ви много приятни моменти, необятните простори на знанието и грижовните ви класни ръководители. Уважаеми колеги, необикновен и неповторим е всеки миг в училище. Всеки ден е едно ново предизвикателство и едно ново начало. Всеки от вас, отдавайки себе си на децата, с любов и професионализъм, гради основите на общото ни бъдеще. Желая ви здраве, духовни сили и упоритост, за да се преборим заедно с трудностите и да получим заслуженото удовлетворение от добре свършената работа. Нека любовта на децата бъде най-ценният дар за труда ни. Скъпи родители, пожелавам този ден да се превърне за вас в едно начало от безкрайният празник на реализирани мечти и надежди. Бъдете търпеливи и споделяйте усилията на децата си в преодоляването на всяка трудна стъпка в техният път на образование. Успешна учебна година! Своите пожелания в този първи ден от учебната година ще отправи господин Мирослав Михайлов, заместник областен управител област Плевен. Уважаеми господин Горанов, директор на начално училище Христо Ботев, уважаеми колеги учители, скъпи ученици, родители, благодаря на ръководството на училището за поканата да бъда днес част от този празник. От дълги години денят, в който се открива учебната година, съчетава в себе си традицията от една страна и погледа напред
към едно ново съзидателно начало. Този ден е наситен с особена тръпка и емоция. Сигурен съм, че такава емоция в момента изпитват най-малките присъстващи тук, първокласниците и техните родители. Обръщам се към тях и към всички възпитаници на училището. Винаги бъдете пример за гордост на вашите учители и вашите родители. И ако позволите едно така съвсем символично обращение към колегите учители и родителите, по-скоро молба от дългогодишният опит, който имам като учител: запазете в себе си детското колкото може по-дълго време, защото не можем да бъдем добри учители или добри родители, ако този момент отсъства. Желая на всички да са живи и здрави, на добър старт през новата учебна година. Благодаря ви. Поздравителен адрес от името на кмета на община Плевен, професор доктор Димитър Стойков, ще прочете господин Геннади Динков, експерт отдел образование, ресор общообразователни училища. Уважаеми господин Горанов, уважаеми учители, родители, деца. Изключителна чест и гордост за мен е днес от името на кмета на община Плевен, професор доктор Димитър Стойков, да ви поздравя с деня, който ще остави отпечатък завинаги във вашите сърца. Уважаеми учители, скъпи ученици, родители, имам удоволствието от свое име и от името на ръководството на община Плевен да ви приветствам по повод старта на новата учебна година. Първият учебен ден е изпълнен с радост и вълнение за всички нас. За учениците, които пристъпват за пръв път училищния праг, той е най-важен. Изпълнен е с трепет и с нови очаквания. Всички ние се гордеем с потенциала на нашето ново поколение. Той ни стимулира да влагаме все повече усилия, да превърнем града ни в красив и уютен дом за всички нас. Приемете пожеланията ни за здраве и висок дух и енергия през новата учебна година. Скъпи учители, уважаеми господин Горанов, през последните няколко години начално училище Христо Ботев се превърна в емблема за училищното образование, за новия подход, за иновациите, за доброто минало и за доброто бъдеще. Пожелавам на всички вас много здраве, много щастие, много успехи и да превърнете всички мечти в реалност. На добър път на всички вас. Честит първи учебен ден! Своите искрени поздрави за успешна учебна година към всички учители, ученици и родители отправят с поздравителен адрес и колегията на Педагогически колеж Плевен. От името на родителите приветствие към малките първокласници ще поднесе госпожа Яница Йорданова. Уважаеми господин Горанов, скъпи ученици, родители и гости, както и учители. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почита на българина към знанието и образованието. Но най-вълнуващ е празникът за първокласниците, които с вълнение и притеснение ще престъпят прага на начално училище Христо Ботев. Днешният ден е много важен за тях, защото той показва, че те вече са пораснали. Скъпи първокласници, в училище вие ще усвоите безценния дар да четете и пишете. Ще откриете хиляди нови интересни неща за света и за самите вас. Ще намерите много нови приятели. Подайте с вяра и доверие ръка на своите учители, които ще ви поведат по пътя на мъдростта и знанието.
Уважаеми учители, бъдете благословени за неуморния си труд, за светлите си усилия да сеете зранцата на познанието, на доброто и истинското в детските души. На нас, родителите, пожелавам да бъдем по-близо до децата си, да ги подкрепяме заедно с техните учители за старта им в живота. Нека в началото на новата учебна година всички ние да си пожелаем здраве, воля и упоритост. На добър час! Откъде започва училището? От усмивката на любимата учителка, от вълшебната среща с истинското приятелство. А може би от веселието на празника, споделен с любими хора. Тогава празникът не свършва веднага, а продължава повече. Първи учебен ден! Първи клас! Своята нова жълта чанта аз ще взема в този час. Днес в училище ще дойда да постъпя в първи клас. А мама премени ме, подаде ми букетче. Букварът с моето име на бяло етикетче е в чантата отдавна. И баба заспука, разля вода, да славно да му върви на внук. Колко съм щастлива, светло е засмяна. Аз съм ученичка, вече съм голяма. С Богом кукли, с букли, бебешки и дати, в първи клас отивам.
Ете, погледнете, имам чанта, химикал, мога и да смятам. На задачите съм цар, те са ми приятели. Носи ми беда подир беда, а на мен ми се лудува. С принца Мил ми се танцува. Аз, край ниското огнище, стара, избеляла риза, чистя лещата ориза. Сръчна ми е всяка чашка и се казва...
думичка за другар, на лъжите аз съм цар. С вкусни кифли кюфтета, често черпиме детето. По перката ще ме познаете, няма нужда да гадаете. Вече разбрахте откъде започва училището. От училищния праг. От първите букви. От първото приятелство. От играта. От веселието. От учението. И не само, защото... Не учим в училище само задачи, уроци и песни, а учим се също да бъдем добри и навън, и в къщи. Да всеки да бъде навред, достоен за своето време човек.
нашето училищно звънче, за да ни поведе към необятните простори на учението, знанието, добротата. Ученици, равни! Ученици, мирно! За изпращане знамето на начално училище Христо Ботев и за откриване на новата 2013-2014 учебна година. Ура! В училището ще влязат първокласниците, водени от своите учители. Моля родителите на първи клас да изчакат влизането на всички класове. По стара българска традиция да лиснем менчето, много шестици на всички и на добър час. Първи клас. Thank you.